Здравейте хора, този клип направих специално за да ви кажа една лоша новина. Вау, това е лудо. Тази лоша новина е, че за жалост ще свърша с Mobizena. Извинете хора, Просто исках много да направя клип с Roblox, но за жалост нямах достатъчно памет, защото Mobizen искаше още едно приложение, но за него имам, нали? И в момента имам двете приложения и за жалост нямам повече памет с други игри, за които да качвам. И точно за това много се извинявам. Какъв Амазон? И точно за това много се извинявам. Не исках да е така, но за жалост ще е така. Това ще е последният епизод на Mobizen, който не е разбрал. Конкретната новина е, както казах преди малко, че нямам памет. Но когато имам памет, веднага ще си стегля абсолютно всички тези приложения и ще направя клип за вас. И в момента, както виждате, игра на The Useless Web, което е една игра in Walls. Да. Това са The Useless Web, който не знае, това е... какви сте глупости. Това са различни уебсайти. Useless е такъв, където не ви трябва. What? Това ако ми показва такова. Не искам. Да, това са тъпи уебсайти, т.е. които не трябват на интернет и са ги махнали от интернет. И затова си има специален уебсайт, който е този The Useless Website, The Web. Хора мислят клипът... манго! Как ти даде манго? Много извинете, просто така предицират нещата. Явно така ще. Няма друго какво да ви кажа в момента. Това знам какво е, едно топче, нали? Което прави малки топчета, докато не стигне цяла картина на коала. Как се... хора, това мисля да е за епизода. Не, също ще поиграя малко на Akinator. Защото The Useless Web не е интересно, защото пише само глупости. Така, Akinator ще погледна за Дидори. Добре. Hello, I am Akinator. To start a game, click on play. Окей, така, do you want active chill filter? Не да се каже... No. Това е на 20 нещо, не е дете. Така. Извинете, обърках се. Is it a girl? Не. И да. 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 Не. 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 Hungarian. Не. Да. Shot put champion. Probably. Не знам. Не от Сърбия. Хора, ако имам някакви грешки, извинете, просто не знам перфектно английски. Square Enix, това да, България е, да. Да, и както те ще познаят, че това е Дидоди. Добре, yes. И ще поиграем сега за Justin Bieber. Да, за Justin Bieber. Добре, изчакваме Акинатора. Не, айде за Heaven Bull. Yes. Добре, айде пак за Дидоди FIFA, да.
Не. Не. Не знам. Не знам дали е роден в февруари. Вечера не. Не е натурален цвят кафяв. Тук косата му не е кафяв. Не, все едно. Балкан религион, да. GTA Series. Скоро качваше. Да, FIFA качва. Да. Picture. Но, не знам. Не е Shadowhex. Да, бе! Да. Не. Не. Има Брадър, ама... Не, сега кой ли ще ми излезе? Перси Арми. Добре, хора, това ще бъде за епизода. Перси Арми е много як всъщност. Това ще бъде за епизода. Надявам се да ви е харесал и довиждане. Извинете, просто че свършвам.